Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играем Survival Games и ще играем на коя карта сме в момента? Къде пише бе? Офсета на коя карта? С Паладин ще играем. Виждате, 24 човека сме. Някакъв беше кикнат. Защо беше кикнат? Не знам. Как може би са засекли? Или няма идея. Но да ме как се представяме днес, хора. Ето този там чест ме зове. Той е мой. Ай, фаго е! Фо! Как не взех нищо, бе? Това не е вярно! Това не е вярно. Добре, бийте се, бийте се. Дали стигна по-бързо от останалия? Останалите? Ето там. Не знам, но вече останаха 20 човека и това ме притеснява. А, добре, намерихме меч. Няма да бъда само аз без оръжие. Така. Сега, много ми е чудно как да се кача на ето този там кораб. Мисля, че по града ще успя да се кача. Вау, лава! Изобщо не го видях. Да се надяваме, че на този кораб ще намерим хубави неща, защото... Добре, кит паладин. Оцеляхме, за да си вземе нашият кит. Сега е време да... претърсиме този пиратски кораб и да вземе всички негови скъпоценности, ако има такива изобщо. What the fuck? Как може на пиратски кораб да няма нищо, бе? Абе, are you kidding me? Сериозно? Seriously? No. Няма и храна. Ева си патката, хора. Фо! Това е официално най-тъпият кораб ever! Как може да няма нищо на него, бе? Поне един факан чест да имаше. Аз нямам шанс, те хората вече са взели всичко. Те ако знаят кое къде, ще вземат абсолютно всичко, много ясно. Но аз с този кораб много се пребах. Аз откъде да знам. Тин равно на бан. Рекордът. Браво. Щом има тим, ние сме загубени. Даже отстрани пише и датата, супер. Майко, и то се умря. И то се умря. Всички загиват. Аз оставам. Но скоро... И на мен ще ми видят сметката, какво си мислите? Така, чайте сега да се пуснем по тия лиани. Deathmatch begins in 5 minutes, what the fuck? Аз така ли ще хора на deathmatcha, бе? Дайте малко да се облечем, а? Я малко тука, добре чест веднага. Оф, той е пребъркан. Той се пребъркан. Това е най-успешният ми survival game server. Просто нямаше как да се представя по-добре. По-скоро аз не се представям за сега, защото не съм умрял все още ден, но... Как може да радавирам честове? Еми не, това с кораба много е преба. Принципно винаги на корабите трябва да има, но ето, на тази карта явно няма. Ууу, добре. Не, аз път такова вече имам. Tracking device. Това чуро се побърка. 4 минути остават. Моля да чупа. Е, как па не може да чупа, бе? Оф, това е... Ба, всяки survival game сте мога да чупа и листа. Сетра се... Са, аз... Абе, ти ебаше се с мен! Аз съм заклещен. А! Майко! Направих ебата добрия джъмп. Такъв дето никой не съм правил. Чест. Тук едва ли някой го е взел той. О, добре. Вече имаме и армор, имаме и обувки. А факт, ние път това сме го имали.
Яко. Добре, поне взехме някакви предмети, намираме честове. Не сме толкова зле. Единствено храна ни трябва са. Нещо златна ябълка, ако може, най-добре. Тук предполагам вече всичко са взели, защото... От това много ясно всеки го вижда. Така. Ами аз тук често не виждам, освен горе, ако имаше нещо, но... Догоре два ли ще скача. Така. Някой намери Блицстара. 6 човек остават. Поне ще бъдем някъде в топ позициите. Дори да имам някакви мизерни айтеми, поне ще бъда в топ позициите. Нямам чак толкова грозни предмети, но в сравнение с другите силно са, като излезат с диаманти или те неща и ще ми стане лошо. Гадави ме. А, чест. Добре. Само част обувки вече имам, така че това не е много добре. Трябва ми... Той пич притисно няма как да ме хване, но той е целия златен. Не че ледър бронята ми не е горе колкото златната, но все пак... не ми харесва как се наказват тия пичове. Само аз и никой не съм убил. 5 човека. Не остава вече една минута до началото на дедмача. Дали ще успея да стигна изобщо до дедмача? Това ще бъде потресаващо, ако успея да стигна с тия мизерни предмети. Добре, а тук някой е бил. Веднага го забелязваме. Стал си е шишенцата. Я дайте да се качим на тук. Ако изобщо има нещо на тук, де? Нямам никаква идея, аз не знам картата. Това е кофтето, когато играеш Survival Game само поведнъж или... Просто играеш и така. Ние нямаме стрели. Не може би да си направим. Паражорите са сурови. Трябва ми някаква скапа на броня, но нямам време. Дедмача започва! Оу, не! Хора, стигнахме до дедмача, но проблема е, че... Нямаме предмети. Оу май гаш! Аааа, свара спекли си, бе, бич! Как ме вижда? Как ме вижда тоя? Сериозно? То вижда, а... Тафа... Дори да... Не ми се вярва да се вижда, оу, то пич нещо ме съмнява. Той го държеше във въздуха през цялото време. Нямам идея, или някакъв про, или не знам. Сега, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса. Лайк, така му да го хареса, оставите ви коментар и да се молите за моят канал. Здравям се за всеки ден. Бори Джаксмен, ще си месе ще клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed.